Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Извор, че започва всеки път. Ето защо днес решихме да проверим откъде идва и какво означава думата приятел. Оказа се, че тя има старобългарски произход. Съществителното приятел произлиза от глагола прияти и прия. Буквално означава отнасям се доброжелателно. Доброжелателни едни към други. Ние водещите и вие зрителите. Се надяваме да останем и занапред. И така, приятели, да затвърдим приятелството си. Като споделим ето това първо музикално изпълнение. Радице моме, моме хубава, я излез, излез вока на двора, да си ти видим белко до лице, белко до лице, чорните очи. На света има много видове приятелство. Приятелство между съученици, колеги, съквартиранти, духовно приятелство, романтично приятелство и дори интернет приятелство. За приятелството Аристотел е казал. Какво е приятелство? Една душа, живееща в две тела. Сега изворче продължава с участието на ето тези наши приятели. Темата на изворче е приятелството.
По тази причина се подготвихме с много пословици и поговорки за приятелството. Чуйте! Кажи ми, какви са приятелите ти, за да ти кажа какъв си ти. Приятел се познава в неволя. Приятел в нужда се познава. Старо вино и старият приятел. Дръж ги. Люд човек приятели не задържа. По-добре 1000 приятели, отколкото 1000 гроша. Продължава с загадката. Като добри приятели, днес ще ви припомним загадката за месец май. Имате шанс да чуете въпроса. Да помислите. Да изпратите отговор. И да спечелите музикална награда. Как се нарича тази стара детска игра? Чухте нашата загадка. Ако вече имате представа за отговора, запишете си координатите за връзка с нас. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. А имейла ни – izvorchetoklomba@abv.bg. Внимавайте за крайния срок. Крайният срок е до края на месец май. Дали!
представим и нашите нови приятели. За първи път днес при нас изява ще има детски танцев състав Дриановче. Дриановче означава децата са от Дрианово. Вижте ги! Прекарахте времето, което отделихте за този фестивал. Прекрасно беше, много добра организацията, много сме доволни от всичко. Ние за първи път идваме на този събор и всичко е като организация идеално. Нека да припомним каква е историята на танцов състав Дриановче, кога го създадохте. Танцов състав Дриановче е към Народно читалище Дриановска пробуда 2008, създаден е от 4 години. Като участията на фестивали са доста, наградите също са доста. В състава участват тези две момчета и 14 момичета, от които две липсват момента поради извънителни причини, но много добри са децата. Аз съм много доволна от тяхните участия и представения навсякъде. Трябва да са и много добър екип, за да се получава това, което видяхме на сцената. Да, така са. Такива са, наистина. Колкото е в тая възраст, някой път има търкания, но с желание идват и на репетиции и с удоволствие танцуват българския фолклор.
С какъв репертуар се състезавахте тук в конкурсната програма? Ами от Северняшката етнографска област, Шопската и малко Доброжанско представихме в камерния танц тая вечер. Като надяваме се за тази година много по-нови танци да представим и другите етнографски области на България.
Стояновче и преди края на предаването, решихме да ви кажем още няколко поговорки за приятелството. Слушайте! Стар приятел душманин не става. Не ти трябва безценен камък при верни приятели. С приятел що се върши, с пари не може да се върши. За човека можеш да съдиш по приятелите му. А най-разпространената поговорка за приятелството гласи: приятел в нужда се познава. Така завършваме за днес. Бъдете наши зрители и приятели и следващия път. До другата седмица. Приятели!